рязко се увеличава, за да усилят натиска върху компанията. Авиопревозвачът започна да замества стачкуващи пилоти с техни колеги, преминали във висшия мениджмънт, които все още поддържат летателния си лиценз. За новините Капка Тодорова, Германия. Посланиците на страните от Европейския съюз запазват пакета от санкции срещу Русия, наложени заради подкрепата и за сепаратистите в източна Украина, предаде Reuters. Въпросът за отмяна на санкциите може да бъде поставен на срещата на върха на Евросъюза на 23 и 24 октомври, в зависимост от развитието на ситуацията. Политиката Александър Новак изрази надежда, че Русия и Украина тази седмица ще намерят решение на оставащите им различия относно графика за изплащане на газовия дълг от Киев. Новак отново повтори, че Киев трябва да изплати поне част от сумата, която възлиза на 5 милиарда и 300 милиона долара, преди Газпром да възобнови доставките за Украина. Крайна бюлетина, отново по-важното накратко.